Нищо. Ще е история. Давид мина. Да не са. Защото са на мокри кандидати и специфики. Аз да минавам с това. Що? Добре. Давид, служи си нещо добро. Защото нали се боли главата? Ама да как валил. Добре, Абе... Потом дъха. Прави тук между краката и с цялото го залъгва, обаче замина на другата страна. Ко? Сена трябва само да... Що шепнеше, брат? Да не пречам какво. Биста пречи. Ево Киро стреля и пропуска. Как може? Милко, що ти иш монстър, бе? Защото е монстър, бе. Що пак не, човек? Какво? Що пак не? Кадет на 12 години. Не съм малък. Абе, Много си малък. Аз не се позволявам да пия. Ти може, аз ти може да ти много ти върди между другото. Да. Това са ми преди. Абе, не се отразява много добре. Завис как пиш, човек. И ти знаеш колко е пил, бе. Абе, цял ден, не цял ден, бях ял от 2 часа чек. И правихме Добре, разкажи разкажи му за кой не трябва да И ми даваха за награда такова. Шарк. Шарк. Спи го човек и после... Чай. Да, супер гадно. Шарка е по-силно, бе, брат. Да, ви шарка е по-силена, е. Шарка е по-силна от монстъра. Те са работи трябва, ако ще пиеш, ги пи с вода и с нещо за ярене. Да, човек, аз Тогава, втори път. като с кафето. Само кафе, Супер малко съм. Не знам какво му харесва. Нали? Аз до 12 класа аз съм пиеща, да в университета почна да пия. Ама, як не може да Крис стана супер сеян. Защото аз сега, когато бях енергичен, трябваше да не заспивам, човек. Седя на едно място, пък аз седя на заспивам и почна да пия кафе. Ама, вреди ли се много кафето? Не е доказано, че ще вреди, ама... Абе, то нали знаеш, всичко като прекаляваш е вреди. По-малко от време на време. Никой не може да Мале, раменете ми са сван. Игра с има марихуана. много френка. Ко? Игра с марихуана. Какво говориш, бе? Мале, сван. Твоята тениска. Никой знае. Какво е татинска? С нищо. Казвам между краката и аз съм се изпив. Супер много се изпив. Сега искам да го мастърна на 100%. Мастър, Да им. Дави на 10-та минута да казвам, да? Ми да казваме... Не, те играят 20 само. Не, те до точки играят. Кофти. Много гадно. Чай, аз даже не разбрах какво стана, бе, човек. Кенро направих. Тук трима човека прекриха. Не знам какво с кое с зеленчика, ще там синчика, присъди. Федой. Ех, това сбрива наска! Тя ще гледам през телефона. Не дей, брат, ще се развалят очите. По-добре гледай. И не мога да гледам мене. Найс. Правиш балък, защо правиш тези номер? Балешко.
Аз се прибера. Ще направя един бекъп. Бекъп. На данните в главата. Да се изкупи малко главичката ми и ще взял да го тренирам. Ще излезеш вечерта. Но аз се чуй. Тук сме на заради супер работи. С късам като куче. Само да тренирам на главата. Да, бе, сряда идва и в 9 часа да бягаш, човек. Знаеш колко е приятно? Сутринта ли бе? Да, Тука. не бе, Физическа. Правим физическа. физическата е. И ко? Ама навънка или бягат? Не бе, в залата, Абе, нашата бе. физическа знаеш колко е лесна. Да, Вот да. ли си? В сравнение с тяхна. И сравнение с тяхната е лесна. За кой? Найс. 7-2. Стига. Да, виж, тръгваш ли? Не, става малко да помисли. Още? Нещо. Милко главата ти малко. Къде? Който прича. Много аут. Оп. Ей. Беше много близко. Ай сега така? О, защо излезе бе? Ама не слава. Ооо. Направо главата ма заваля. Земята. Колкото повече, толкова повече. Влизай, имаш коридорче. Карай да върви. Къщата. Ко? Къщата. Направо. О, дали ще поднесе? Ау, Може. това беше малко фаул. За къмче. Къде е Гърнов? Гърнов съм огадно като го няма. Направо. Душата ми се свия като го някъде. Мадара. За 3. Мадара от чиха. 8-6. Стигнаха ги. Строих как не мога да си. Гроша за 3. Мога да заснета. Фала го. Това всичко от обувките. Брат, да стигнаме 45 инча във въздуха е. Още една точка. Не бе, 9. О, чай да аз се загледа. Какъв чадър. Ми даде ми Не го фана. чадър направо. Мак не е бол. Няма. О, фана. Пепи. Втор донк. Ай, не. Пеп няма да забе. Базга. Всъщност не. О. Нас ще заби, друг кой му да заби. Кой? Може би Пешанска. Майо, човек колко е зле нашата игра сравнение с нея. Човек. На 15, нали? Или на Ко? 14, на 15. На 9 минути. Не бе, ти бе. На 14, да. Еми, Декември месец ще стана на 15. брат, а ти са над 20. Той не е извинение, бе. Ти какво си говориш, бе? Има някакви деца ниски до коляното ми и могат да вкарат тройки. Човек, именно. Ако си нисък, имаш предимство в раз. Ама ако си Как ще имаш предимство, като си нисък, бе? имаш предимство Какво ти е при стрелба, предимството? при техника, при бързина. Човек, ако си висок, Най-много да минеш между двама високи и той ще. Да. И те ще дигнат ръцете и той ще. Да. много съм супер. Вече нищо не мога. Освен ако нямаш някакви бахти хендълс. И това го има. Възможно да имаш супер хендъл. Фарми много. Оу, найс.
Колко стана? Аз съм на село. 9-8. Малки. Май, не знам, малко ги фекна. Аз отказвам. Почти. Почти, да. Брои са като бейби дънк. Да. С Юруса, бе. Нищо е, един дънк поне вкара. Дави, защо не си в игра? Ти да правиш много яки дънкови. Малко щяха му наратат коляни от малко. Ей, Карах ли му се? Биш. Казай. аре бе! Айде, Пикеро. Взимам го пак. Техника. Това беше... Супер яко. Техника, човек. Обувките. Обувките. Бръс такива обувки, знаеш колко скача. Е, да. Аз ако игра с някаква обикновена барана, аз не мога да скоча. Слагайте си бутовките за забивките и готово. И Милко ще почне да забия. Нали? Да. Човек гледах някакъв филм, дет намират обувки на Майкъл Джордан и забива. О, да бе, знам го. Човек ти някакво сигурно 1.40 врат. Между другото, най-ниският играч в NBA, който може да забие 1.60 или нещо такова. Да, е Макси Бъкси. Да. Там не излиза, че... Чакай, нали? Да. Макси Бъкси. Макси Бъкси. Макси Бъкси. Очарох ли? Очарох ли или не? Цяло го знам аз. Ма не сега, бе. Е, да, знам от преди. Не сега. Не съм сигурен. Макси Уф, ти Бъкси. така хубаво ще да влезе. Макси Бъкси. И тъй като се доближават до камерата, враз, знаеш колко ме е страх да не изтърва телефон. Защото после трябва да го плащам, не знаете. Найс. Айде да дадем повече жирен пас, аз опитавам. Добре, иди. Един пас, два паса. Един пас, два паса. Може. Айде. Къде е Люка? Тук имаше свободно място. Спуснаха топката. Малко камерата отиде надолу. Каква асистенция съм. Найс. Найс, yeah! Не бе, Останалата малко. Аз го чух. то са чу. Ще държам. Сега Али Луп трябва да е. Не. Голяма коляма. Аз искам да вляза. Ма искам да се пазя с... Да ми е интересно. Аз. Аз пък не. Окей, бе. Люба, че ще играеш после още? После ще играеш още? Аз не знам, брат. Много ми падна това заедно. Не, нещо много боли корема. Я. Пакет. Някакви ричани, човек. Между другото, тук на камерата изглежда супер светло пък. Също като видиш отстрани. Е тъмно, да. Да. О, дали ще...
Това доказва, че камерата е много хубава. Милко, ще си там с финерка, си искаш ли? Да, бе, човек. Дед вика, спокойно, аз съм на финер. Спокойно, аз съм на финер. Чай, да, аз не го знам. Не, аз не го знам, аз не го знам. Абе, нали, като бяхме в първа тренировка в съблекалната, дед Бого, аз вика, аз съм фенер на колелът. Дето наред Славян. Не го знам. Как го е? Някой от вас? Аз снимам, не мога. Макар тя да дойде. Да види. Дънк. Искам дънк. Таман съм отдъхал, човек. Да, бе, таман съм отдъхал. Много тъп. О, светнаха лампичките. Да. Сега направя сутрин. Нали? Едната нещо мига, ама... А другата хищница. Сега е малко светло. Еми, двете лампи светят, с едната мига. Аз ще тренирам после като свършат. Аз може малко да пострелям. Ох. Малко дрибъл. Малко пресечение. Много О, пресече. това е пас. И това е... Не. Пропуск. Излъгва. То са на 5 коли са кръстени на 5-та. Чакай ми, кой каза по? Това е точка. Колко бях аз, ти не за минута, брат. Лъчук спре светло е. Нали? Ти бях и аз ще се седя сега така. Бого, виж колко е светло, човек. Седно е сутрин. Аз сега ето се едно, че... Аз тук е Да, тъмно. 2 часа. О, това се дънква. Да. Ау! Ти трябваш да я люб, човек. Трябваш да я люб в таблото. Много тройки. Колко е? Тройчите. 17 на 15. Играят 17 минути, вече почти 18. И 17 на 15. Които са 2 часа. Ма ти игра с... Той си 30 на... 34. Ух, имаше свободно място. 17 на 15 ли са? За един момент Да, имаше. 30 на 34. Да, разбрах. Стига. Ехме... Сериозно трябва да се... Ай, няма го казвам пред За камерата. 3... Кого искаш? Колко го измисля? Как го каза, се едно ще наругаш някакво. Нали бе? От какво биш това? Кое? Ооо! Много направо, както мисля, като го ударя. Аре бе! Бах ти, Киро играе защита на двама високи! Ба! Пак това. Нищо. Защита беше добре. Бах ти мач. Са ти бе. Снимай ги. Не мога. Не сгледаш жата, че е Survivor. Понял. Survivor. Ей. Сега ще ги снимам. Рабайва. Опа. Снимаш се. Колко добре ли се? О, 7 на 7. Tight game. Tight game. И Киро беше фаулиран. Иска топката, кой ще получи. Но към ти супер си драма. Нали? Да. Аз съм такъв човек. Човека, Шаду! Как ще вкара? да го изрежем. Той ще стърва. За спокой. Това не са комар, това са Брат, мухичка. какво ти е? Виж го на камера. Това е мухичка. Ще мухичка е, брат. Мухичка е, брат. Ама тук е то са по- движка, тази го виж. Виж?
Къде? Его бе, Къде? точката. Инаки. Снимай си, я гледа точно. Сега. Уф. 20 минути. Колко време играят? Брада, и тук го показах. Как са почнали да играят, съм снимал. Колко време трябва да играят още? Докато направят 10 точки бе. Като направят 21. Бе, вътре. Бога телефонче. Оф, не, това е моят телефон. А, не, че? На Бога О, аз имам също. На Бога или едно? И на моето е Lenovo. О! О! И отбор на Керо Бога, извежда. имам подайте ми. С не попна. Моята не е попна. О, Керо. О, пропуск. Найс. Е. Последна точка. Колко е? Мисля, че е 9 на 7. Не, последна. До 20. О, да бе, верно. О! На. Остана е бол. Оф. Що тройки бе? Чувствах супер светло, брат. Нали? Ни светнат. Ни светкаца. Аз, например, на 10 от 10 черните имам 5 човека. Не, толкова имаш светкаца, между другото много странно ще да е. Защото тренирам с тях, всеки ден. Десет 8, да. Бога му направи с камерата. Това е за собствена. Бо, прави каквото си иска. Кой да се усеща? Сега трябва да вкарат една тройка и да направят търно. Ще играят Овертайм. Няма, не остра тръгнеш. Не е дълго. О, сега той трябва да е последна точка. О, Киро дай. Киро вярвам. Що спряме? Ай, ти влиза. О, дай. Е, последна. О, геймера. Найс. 10-9 бе. Как е 10-9, бе? Стана ли 10-9 бе. Везде. Оф, да бе, мале. То верно за другите. Разкажи повече за тях. Извинявам се. Ще ми изрежем от камерата. Бихаля? Правилен трик сега. Дже. Ти остана бе, човек. Заби от колелото. Браво. Не, Спре камерата.